Здравейте всички, аз съм BG Phone Gaming и днес продължаваме с втори епизод на Мутанти Genetic Gladiators, т.е. Mutants Genetic Gladiators. Съжалявам, че нямаше клип по толкова време, просто първия клип нещо беше прецакано на звука, т.е. самия клип беше по-назаде, аз чух, по-напреде, така да се каже. В последния клип питах дали да събираме голд. Напишете в коментарите наистина дали да събираме голд, понеже голда е наистина, както казах в предишния клип, много, много важна в тази игра. И тук, Daily Lord, като вземем всичките, ден 6, т.е. като вземем всичките, после получаваме и по 5 голд, който го събираме всеки ден, без да вземем новите игра, само голд. Събираме паричките. Това. Така. Както казах, момент само тук да видим. Тук е тук още нещо. Както казах, ще се опитваме да стигнем, да вземем този Хенарач, така ще го казвам вече, Хенарач. И, както казах, ще гледам клипове да не стават по-дълги. А за предишния клип, както казах, както казах, не мога да спра да казвам тази дума. Мисля, че беше заради самата програма, с която го обработих. То не беше голяма обработка, с много леки промени. Затова изтеглих друга програма и ще опитам с нея да го направя да се така, понеже опитвах и имам друг акаунт, където качвах клипове с тази програма, където бях сега и наистина беше абсолютно същия начин. Все пак да се опитате да търсите и да намерите този акаунт, т.е. канал. Аз ги трия тези клипове. Той е нещо като тест канал за клипове. Нека да започнем с битката. Естествено, по-нататък, като има по-силни мутанти, ще ходим и на PvP с истински хора. Тук ще вземем M-Force, понеже той е силен. Даже и в предишния клип бях казал, че ще го забързам. Все пак тук има такава опция, даже ще го забързам на 4, понеже гледам клипа да не става по-дълъг от 10 минути. Тоест мисля, че това би стигнало. По-точно това е нормално за един клип. И за това го забързах. Пък ще взема по-малко памет. Така, инфорсатирахме левел. Така. Айде тук да ги бием. И не знам дали ще успеем в този епизод да стигнем до боса и да го бием. Тоест, мисля, че не би било много трудно.
При тук вече са четвърти левел. Ще изчакаме да станат пети. Че тогава ще стигнем това нещо. Тоест, ще го дигнем до 10 левел. След като апгрейднем всичките герои, които имаме на макс левел. Тоест, зомбито, робота, енфорсър, тези, които имам сега, Dire Despot, нали, Warrior. Понеже другия ми акаунт от време на време го гледам, съм забелязал, че наистина имам доста много герои, но апгрейдвам само тези, които ги ползвам по-често. Тоест те са по-голям левел. А те са около 20 някой си левел. Добре, чекаме само този. Готово. Съжалявам, ако се чувам така, нали, сигурно ще се мъркам под носа, просто не знам какво да говоря. Окей, стигнахме до 8. Понеже в другия ми акаунт по едно време, когато бях по-слаб, ми се бяха паднали едни други герои, не знам как, просто бяха в инвентара ми. Дори не знам къде съм ги спечелил, може би играта ми ги е дала. Естествено за най-добрия играч, горе-долу. Но наистина тези герои са абсолютно много силни и са... Трябва да ги видя, но обещавам да ви ги спомена в следващия клип. И мисля, че бяха с златни звезди, които са доста добри звезди. Но ако бяха с платиниуми звезди, ще да бъдат брутални. Сега имат около 6000 кръв и бият около 3000 демидж, а с критикала понякога даже 7-8 хиляди демидж. И затова бях казал, че нали, някои герои ги апгрейдвам, т.е. тези, които ползвам по-често и тези понеже са по-силни ги апгрейдвам тях. Бос Батъл ще видите следващия епизод. Надявам се този клип да ви е харесал. Аз бях BGFone Gaming. Не забравяйте да харесате клипа и да се абонирате. И чао, чао!